Приятели! Аз съм Крис, а в днешното видео ще видим колко ми е рекорда на лицеви оплоди. А колкото направя толкова, това е моето куче. Вижте го. Ела, Кери! Ела, мамуна! Това ми е кучето. Сега почваме. Бегай, Кери, че не ме виждат. Едно. Две. Три. Четири. Пет. О, хора, не мога повече. Това беше. Ако искате сега да направим нещо, команди с кучето ми, той знае да само да се завърти, изчакайте да взема градинки. Айде, Кери. Ела. Не. Така. Кери. Виж. Градинка. Ела тук. Ела. Завърти се. Браво! Седни. Ела. Стой. Чакай. Чакай, не. Аз кажем. Стой. Айде. Хора, бяхме това. Така. Завърти се. Ела на тук. Така. Завърти се. Айде, сега хора на другата страна. Айде, давай. Добре, давай. Браво! Давай. Айде, виж. Хора, не може. Ела, виж. Завърти се, браво! Изяде ли? Давай. Браво! Хоп, да. Хоп. Айде, давай. Оп. Ела на тука. Така. Хайде бързо. Ела на тук. Ела, куче. Ела на тук да те видят хората. Давай. Айде, завърти се, бе. Хора, не мога. Давам ти гранулката. Я вижте. Пускам питбула. Ама се случва с гранула. Не с пръста. И сега искам да видите как ще изяде ето тази купчинка гранулки за няколко секунди. Айде, папкай! Айде, ела! Не бутай телефона! Ето колко станах.